България ще изгради две нови ПАВЕЦ с обща мощност 1600 мегавата до 2032 година на язовир Доспат и язовир Батак, съобщи от трибуната на Народното събрание енергийният министър Румен Радев. Той запозна депутатите с действията на правителството в енергийната сфера по повод внесения от Възраждане и подкрепен от БСП за България и Има такъв народ вот на недоверие заради действията в областта на енергетиката. Радев обясни, че се подготвя документацията на двете нови помпено-акумулиращи водно-електрически централи да бъдат включени в списъка с проекти от общностно значение на Европейския съюз. По отношение на ПАВЕЦ Чаира, министърът посочи, че са подновени преговорите с конструкторите на централата и се очаква част от спрените мощности да заработят отново до края на 2024 година. ПАВЕЦ са част от плановете за енергийния преход на българската икономика, стана ясно от думите на Радев. Идеите на правителството са свързани с увеличаването на възобновяемите енергийни източници, което ще бъде балансирано с ядрени мощности, ПАВЕЦ и други съоръжения за съхранение на енергия. Според плановете до 2025 година инсталираните мощности в страната ще бъдат 15,7 гигавата, а към 2040 година 30,3 гигавата. В допълнение, министърът на енергетиката заяви, че ПАВЕЦ Чаира ще започне работа в пълен капацитет до края на 2025 година. Припомняме, че централата беше затворена за ремонт през пролетта на миналата година заради повреда в един от хидроагрегатите й. Гръцките медии публикуват положителни коментари за тристранното споразумение за активиране на газопровод от Гърция през България до Румъния. Министрите на отбраната на трите страни подписаха писмо за намерение за подобряване на системата за доставка на горива за съюзниците от източния фронт на НАТО. Това съобщиха кореспондентите на гръцките медии от Брюксел. Медиите допълват информацията, като посочват, че ще се използва съществуващ газопровод от Кавала през Александрополис и оттам до България и Румъния. Необходимо е на места трансграничните връзки да се модернизират. Така страните от региона, членове на НАТО, осигуряват не само военна, но и енергийната сигурност на Алианса. Международната агенция за енергията понижи в четвъртък прогнозата си за търсенето на петрол през 2024 година, основавайки се на трудните икономически условия в глобален план и напредъка в енергийната ефективност, които оказват натиск върху потреблението, предаде Reuters. Базираната в Париж агенция понижи в месечния си доклад прогнозата за растежа на търсенето на петрол през 2024 година до 880 000 барела дневно, спрямо от предходните предвиждания за 1 милион барела дневно. Тя обаче повиши прогнозата си за 2023 година до 2,3 милиона барела дневно, спрямо 2,2 милиона барела дневно при предишната оценка. ОПЕК и съюзниците му от ОПЕК Плюс започнаха да ограничават доставките през 2022 година, за да подкрепят цените. Те обаче се понижиха рязко миналата седмица, след като влошената макроикономическа перспектива засили опасенията за по-бавен растеж на търсенето, засенчвайки страховете за предлагането. Администрацията на Байден ще позволи на Samsung и SK Hynix да придобият оборудването, от което се нуждаят, за да поддържат и разширяват гигантските си производства на чипове в Китай. Победа за двата най-големи производители на памет в света. Вашингтон на практика е предоставил на двойката безсрочен отказ от по-широки ограничения, забраняващи доставката на модерно оборудване за производство на чипове в Китай, се казва в изявление на президентската канцелария на Южна Корея. Отстъпката на САЩ означава, че Hynix и Samsung могат свободно да внасят усъвършенствани американски машини, чието влизане в Китай иначе би било забранено, но които са от решаващо значение за това корейските индустриални лидери да работят в най-голямата световна арена за чипове в дългосрочен план. Решението на правителството на САЩ означава, че най-големият търговски проблем за корейските компании за полупроводници е решен. Заяви пред репортери по време на брифинг икономическият съветник на президента Чой Сънгмо. Корейските компании за чипове са ключови доставчици и потребители на оборудване, които произвеждат 60,5% от световната продукция на памет, а стабилното им производство е пряко свързано с стабилността на световната верига за доставки на полупроводници. Мярката идва след предупреждение на производителите за възможно затваряне на заводи поради мащабните санкции към Китай, наложени от Америка през изминалата година.